question what's behind your back. Yeah. So turn around and I'll pick up the slack. Yeah. Зутин Иванова и Кот Фешън ТВ. Три вечери бях на сцената и водих. Редно е да се разходя и на червения килим и да видя кои са най-интересните гости и дизайнери на последната вечер от София Фешън Уик. Ексклюзивна! Гледайте! Пореден път за перфектната ми визия се погрижи дизайнерът Стоян Радичев, който разбира се и днес открива последната ексклюзивна вечер на София Fashion Week. Здравей, какво си ни подготвил тази вечер? С какво ще изненадаш публиката? Здравей, тази вечер с булчински рокли ще изкачам на сцената. По-екстравагантни цветове ще има ли? Ами не, като цяло са, повечето са в цвят шампанско, има и форални мотиви. Заложил съм така доста на, как да кажа, на по-луксозни материи, на пера. Заложил съм и на по-екстравагантни визии, като цяло и на по-екстравагантни модели. Изобщо смятам да стане шоу на сцената, да е красиво, да е хубаво. Също така мога да крехна една малка скоба, че работим с Мози Арт, която ще се погрижи за бижутата на момичите и ще допълни цялостната визия. Чудесна симбиоза, ами след черните булки, след екстравагантното шоу, което видяхме, сега има лек контраст? Ами има да е лек контраст, малко по-нежни рокли, но и финалната рокля този път пак мисля, че ще е така доста ефектна, ще е красива, тъй че мисля, че ще се получи добре, ще се представим добре и така. Добре, броени минути остават, нетърпеливи сме и още веднъж ще благодаря за тази красива рокля. И аз си благодаря. Благодаря. I am Osman Uzun. You are watching Kot Fashion TV. Здравейте, господин Осман Узун. За мен е изключително удоволствие тази вечер отново да бъдете на сцената на София Fashion Week. Здравейте. Здравейте. Първият ми въпрос е, какво мислите за стилът на българските мъже? Valla, Bulgar erkekleri nin giyim tarzlarını ben beğeniyorum. Dolayısıyla onlar sayesinde güncel ürünleri üretebiliyoruz biz firmamız olarak. Tamamen güncel ürünleri üretme yönündeyiz. İtalyan stilini Bulgaristan'da çok rahat bir şekilde deklare edebiliyoruz. Dolayısıyla Bulgar erkeklerinde bunları tüketmesi Carducci için çok güzel bir hareket oluyor. Bulgar erkeklerine bu konuda teşekkür ediyorum. Здравейте, накратко ще предам отговора на нашия дизайнер Осман Узун.
Той много харесва стила на българските мъже. Мисля, че абсолютно са в тренд с всички модни тенденции, световни, европейски. Ние в Кардучи създаваме нашата колекция, съобразена с търсенето на българските мъже на нашия пазар, така че да сме полезни по всякакъв начин. Това, което искаме да добавим към техния стил, е още малко италиански шик и малко бухемско излъчване, за да е по-хубаво тяхното ежедневие. И много им благодарим, че те се доверяват на Кардучи за своя външен вид. На какво сте заложили в колекцията си пролет-лято 2019? Кардучи-нин yaz koleksiyonunda çok güzel, çok canlı renkler var. Eminim Bulgar erkekleri bunu beğeneceklerdir. Tamamen İtalyan stili herkesi bekliyoruz. Kardeşi hazır. Kardeşi ready. Колекцията на Кардучи за сезон пролет-лято е изпълнена с много цветни, ярки и силни цветове. Абсолютно съобразена с всички моди в момента. Кардучи следи и диктува модата при мъжете, така и в новата ни колекция. Тя съдържа изключително много шарки, както и флорални мотиви, които са тренд в момента. И последният ми въпрос е, как се чувствате за пореден път на изданието София Fashion Week? Ние сме благодарни на организаторите и на всички модели за това, което правят на София Fashion Week. За поредна година се доверяваме на техния професионализъм и участваме с удоволствие, а това, което получаваме, е много приятно. Благодаря ви и до скоро! Неочаквано, но сме в бекстейджа и тук виждаме доста подреден кът. Здравей, здравей, Антония, разбираш, това е Антония от Имане. Тази вечер ще те видим на кетлока на София Fashion Week, не за първи път, но с какво ще ни изненадаш? Ще ви изненадам с една много впечатляваща колекция, както сами виждате, ултрамодерни материи, много дантела, много шантави неща и най-важното, моите две прекрасни дъщери, които ще се включат в ревюто, това е Еми, Мони и съм много щастлива, защото те ще дебютират на сцената с моята марка. Здравейте, кукли! Как се чувствате? Харесва ли ви атмосферата тук на София Fashion Week? Да, страхотно. Да. Да, определено. Много сте красиви. Суматоха малко, но... А ви искате ли да бъдете модели? Тук се запознахте с много какички модели. Не знам. Не знае. Добре, от какво вдъхнове на тази колекция? Вдъхновена е от... Нямам някакво точно определение, по-скоро исках да наложа тренд, тенденциите това лято, изкрящо, злато, иначе нещо определено, което да съм вдъхновена, нямам. Вдъхновявам се от самата себе си. Харесва ли ти това издание? Намираш ли някаква разлика с предходното? Не, вие винаги сте номер едно и винаги всичко е страхотно, така че нямам забележки и винаги се чувствам много добре на вашата сцена. Много ти благодаря за комплимента. Виждам, че се вълнувате, така че ви оставим. Остават наистина така броени минути до старта. Така че успех от нас. Благодаря много. Мария, здравей! Ето, че днес е последната вечер на София Fashion Week. На мен лично ми е малко тъжно, не искам да свършва. Предлагам, че друга път да удължим. О, вече беше 5 дена. Смятам, че 4 е златната среда. 5 го правиме през едно издание, когато каним всички български талантливи студенти. Добре, а как се чувстваш вече, когато сме на финала? Как беше организацията? Мина ли всичко по вода? Аз се чувствам по един и същи начин. Смятам, че нашия екип е изключително добре организиран и мисля, че наистина, как да кажа, имам ноу-хауто да създавам добри екипи и много често колегите, спонсорите, партньорите казват, с вас се работи с лекота. Наистина е така, когато обичаш нещата, които правиш, и смятам, че ще ги правим все по-добри. Щастлива съм, че много международни дизайнери ни поканиха нас, Code Fashion, като телевизия, да бъдем бекстейдж, да отразяваме на Марвин ревютата в Лондон, в Милано. Така че за мен това е наистина една голяма чест. Може ли? Искам да поздравя. Това е нашия генерален спонсор от Мебели Нурус, които наистина подкрепиха София Fashion Week и вече и Code Fashion TV. И ние лично смятаме, че с тях ще работим страхотно. Тази вечер те дават един стол подарък, уникален. На това издание отново имаме нови попълнения в дизайнерите и в моделите. Ще ми разкажеш повече за дизайнерите?
Тази година да, успяхме да привлечем много български нови дизайнери и световни. Аз съм много щастлива, че Феде, която е носителка на Златна игла, се присъедини Искра Арт, която наистина тази вечер ще направи уникално шоу. Много съм щастлива, че за първа година на сцената на София Fashion Week стъпи една млада дизайнерка Диана, която е бивша художничка по бивши гимнастичка по художествена гимнастика, и тя направи уникалния бранд One and Only, които наистина участват и в първа, и в последна вечер, което лично за мен е много смело. Всички дизайнери тази година казаха, че са изключително доволни от моделите, защото редиците са много дисциплинирани. И наистина ние успяхме през кастинг, доверявайки се и на модна агенция Визаж, но и много други агенции в България. Тази година основното беше да направим така, че моделите да бъдат минимум 1,74, и страшно много дизайнери, особено в откутюр колекциите, бяха щастливи, че наистина имаха равни редици, така както е по света. Вчера ни поздрави италианската дизайнерка Куриел, която каза: вие сте наистина на световно ниво. Така че за мен това означава надграждане. Разбира се, винаги ще намери някой да намери минус. Само който не го прави, той може да критикува, но в крайна сметка за мен е важно, че партньорите са доволни, че целият екип работи с невероятна страст и че 4 дена ние няма как да съберем хората, и всъщност единствените недоволни са, че не може залата да бъде по-голяма. Също искам да допълня и, че залата и декорът е страхотен, както и сцената. Ние се изкачихме за първи път на нея, но много ни хареса и смятам повече да не слизаме от нея. Само да ви кажа, до година вие сте ексклузивни водещи на София Fashion Week, и не само, даже имаме покана да бъдете с нас на бекстейджите в Лондон. Така или иначе, София Fashion Week има нужда от нови лица. Разбира се, Тео и Боряна бяха едни прекрасни водещи, които го правиха вече 7 издания, но вече лека по лека трябва и младите да настъпват, така че нещата ще се променят. И смятам, че сцената следващите няколко години е ваша, момичета. Благодарим за доверието и възможността. И аз. Белят лебед Елисавета Стоянова Гарева, здравей! Много красива рокля, чие дело е? Здравейте, Настян Радичев. Почти бях сигурна, но иска за всеки случай така да се подсигуря. Ти си неизменно на кетлока на София Fashion Week, но няма как да не те попитам. Има ли така лека сценична треска? Ами, не точно сценична трешка, едно такова приятно гаделичкане, което усещам всеки път. Много е готино да изпитваш нещо, защото ако го правиш без никаква емоция, то ще си личи на сцената. Роклята ти наистина е много интересна, обаче защо така мърда? Много ми е интересно. Нещо ми влезе. Абе, нещо мърда. Роклята. Обаче много иска да намери жартиера, и на който ще хвърля букета, нали? Срамия, не се говори.
lamps gone. She might call me falling. So no more wishing about that hole. Cause I do my one man show. She just wanna see so what it's like. Shut it tonight, I'ma fuck you twice. Bitches on my side, they feel alive. Fuck that bitch, yeah, I'ma die tonight. I know what you want, don't try to hide it, hide it. Why these bitches act so childish? Why, why? She won't match my fly, but I'm a pilot. Yeah, ho. We gon' see, pull them titties out, yeah, double D. She ain't never had it, now she bout to pee the drip. Drip. What's with all the questions, I'm about to plead a fit. Get it off your shoulder, why you gotta leave a chip? Chip, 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 chip. Better come with facts, why you coming at me crooked? Crooked. This ain't gonna last, I don't know how else to put it. Nope. Once it's in the past, I ain't never looking back. That's just how I live my life, girl, you gotta live with that. Yep. No loss, I'ma let them hate. Let them hate. Try to bring me down, I just elevate. Elevate. Do me, do me. Y'all can hate now, you'll see, you'll see. You'll see. Ha. Ray Shremmer, I don't got it tight. Got it. All these girls want blow, no dynamite. Dynamite. If you want a baby, drop your location. Californication, I don't got pay. Елчин Ерген е главният архитект на Нурус и главният спонсор на София Fashion Week. Здравейте, за нас е изключително удоволствие да бъдете тук. Не само тази вечер, а и през цялата седмица на модата. Ще ни кажете ли с какво ви спечели този моден форум? Bize söyleyebilir misiniz bu forum sizi neyle kazandı ve buraya geldiniz? Öncelikle böyle bir organizasyonda bulunmaktan çok mutluyuz. Katuzana çağılsın, ne uçlu sliv de bada çasut taş organizasyonu. Çok kaliteli bir kitle vardı burada. Bu kitleye kendimizi anlatmaya çalıştığımız için keyifliyiz. Тук присъстваха много качествена и елитна аудитория и сме щастливи, че точно пред тях ние се показахме и доказахме. Bulgaristan'da bir yatırım yapmak planımız var ve Haziran ayında bunu hayata geçireceğiz. Имаме план да инвестираме в България и живот и здраве юни месец. Това ще го осъществим. Офис анлайшини Bulgaristan'da değiştireceğimizi düşünüyoruz. Ще промениме представата за офис оборудване в България. Можете ли да разкажете малко повече за вашата компания? Да, çok anlatabilir misiniz sizin firmanızla ilgili? Biz 90 yıllık bir firmayız. Dünyada 50'ye yakın ülkede ofis mobilyası işi yapmaktayız. Ние сме фирма с 90 годишна история и в света имаме представителство в 50 държави. 60'tan fazla dünya tasarım ödülü ne sahibiz? İmame svetovni nagradi poveće od 60. Artık ofis anlayışının değiştiğini düşünüyoruz. Ergonominin, insan sağlığının, ekonominin çok önemli olduğuna inanıyoruz. Veće na istina sme ubedeni če promenihme predstavata za ofis oborudvanetu kato ergonomično, ergonomičnet komfort, kato luksa i komforta. Dünyaca tanınmış birçok firmanın çözüm ortağıyız. İşte Apple, Adidas, Mercedes, BMW, IBM, Amazon. Bunlardan sadece birkaç tanesi. To je spomena samo nekoj od markete kojito rabotime zajedno sa sljaki sa naši partnjori. Bulgaristan'da da tüm bu firmaların, yurt dışı, uluslararası ve ulusal firmaların çözüm ortağı olacağımıza inanıyoruz. Çünkü buradaki kitlenin ilgisinden bunu anlıyorum ben. И силно се разчитаме и се надяваме, че и вярваме, разбира се, че ще станеме съдружници и партньори с повече от фирмите в България и извън България, дори тук в региона. Haziran ayında çok modern, lüks bir showroom yapıyoruz. Bitmek üzere yani şu an dekorasyonlarını yapıyoruz. Haziran ayında da açacağız bu showroom'u. Последните приготовления преди откриването на много луксозен и голям шоурум предстои да се открие през юни, както казахме. В момента протичат наистина последните приготовления, ще бъде много хубаво.
Чудесно, имаме новина ексклюзивно за Code Fashion TV. Надяваме се още наистина много пъти да си партнираме заедно и от тук нататък. Вие също да бъдете част от всяко едно бъдещо събитие на Code Fashion TV и разбира се София Fashion Week. Air Fashion Week те, наравен улоно. Çok hızlı bir sürede biz bu organizasyona dahil olduk. Son 10 günde yetişebildik. Последните 10 дни се включихме тук в тази прекрасна организация. Eylül ayında kısmetse gene bu organizasyonda olacağız ama bu sefer dersimizi daha çok çalışmış ve daha önceden hazırlanmış olarak gene inşallah sizlerle birlikte olacağız. Живот и здраве, юни месец отново ще работим с вас заедно, заедно с Code Fashion TV. Но този път ние специално ще бъдем още по-подготвени и ще се представим още по-професионално. Тогава до много скоро! Хазиран айнда... Юни месец, 13-ти, Оничи. Оничи Хазиранда, тюм Софияи, ачилишимыза беклюрус. Gerçekten inanamayacakları şeyler yapıyoruz. Çok güzel. Uçakome цяла България и цяла София на 13 юни на откриването на нашия шоурум. Разбира се, че ще бъдем там и ще го отразим по единствената българска модна телевизия Code Fashion TV. Един от топ моделите на София Fashion Week, Аталай, е тук до мен. Здравей, ти не за първи път дефилираш на кетвалка на София Fashion Week, но този път ти беше и в организацията. Ще ми кажеш ли какво те свързва с Нурус? Öncelikle teşekkür ediyorum. İskimle благодаря първо. Yaklaşık 3 yıldan beri profesyonel olarak modellik yapmaktayım. Близо 3 години професионално работя като модел. Öncelikle Maria Bonneva, Anton Uzunov. Като за начало искам да благодаря първо на Мария Бонева, Антон Узунов и на целия екип на София Fashion Week. В Нурус съм главен менеджер по продажби в България. Gerçekten bu ekiple tekrardan çalışıp güzel yollar kat edeceğimize inanıyorum. Vjerujem че заедно с този екип ще работим много и ще изминем много хубави пътища, проекти, ще осъществим различни събития и така. От кога се занимаваш с моделство и с какво те спечели всъщност това? Yaklaşık 3 yıldır biraz önce de söylediğim gibi. Както казах преди малко, близо 3 години съм професионален модел. Не само в България, но и в Турция работя като модел. И най-скоро време, много скоро снимахме в Турция един филм. Чакаме да се излъчи по кината. Това е което искам да кажа. Много благодаря на всички от екипа на София Fashion Week и на Code Fashion TV. Благодарим ти и ние. И на мен. Една изключително финна дама е тук до мен, Искра Георгиева. Здравей, за мен е удоволствие. Днес ти за първи път се качи на кетлока на София Fashion Week. Как се чувстваш? Развълнувана, разбира се, тъй като наистина за първи път тук посрещнаха толкова много хора, толкова много красиви модели, които представиха прекрасно всички модели на всички дизайнери. Много им благодаря наистина. Беше много вълнуващо. Всички ценители на красивите бижута много добре знаят твоята марка. Ще ми кажеш ли кое ги прави толкова отличителни? Да, като цяло моето творчество винаги е с някаква идея и с, така да се каже, концептуално изкуство. Всичките ми картини са... как да кажа, по-скоро всичките бански са инспирирани от картините, от моите творчество, както и бижутата също. Бижутата ги прехвърлям върху материи и шалове, така и картините. Какво да очакваме скоро от теб? Някаква нова изява след София Fashion Week? А, това никой не знае, дори и аз. Всичко се случва мигновено и честно казано изобщо не знам, но ще видим. Надявам се, че ти харесва София Fashion Week и ще те очаквам отново и през септември. Надявам се, че ще се справим да направим нещо доста по-интересно. Очакваме ви, беше ми много приятно. Да, благодаря и аз за всичко. Благодаря ви. Първо, здравей и второ, напълно заслужено спечели наградата за трендсетър на годината. Просто стайлингът ти е страхотен, точно за София Fashion Week, а и разбира се за световен Fashion Week. Първо, как се чувстваш и добре дошъл? Покрай такава дама, как да се чувствам? Красота, стил, просто изящна. Да, наистина си отиваме. Много добре, да. А какво очакваш да видиш тази вечер? Тази вечер
Това е изненадата, ще бъда модел на Искра Art Gallery, Банските, тъй като е моя много драга приятелка и искаше някой от инфлуенсърите, трендсетър да бъде в ревюто. Се съгласих просто, тъй като нали, много голяма приятелка и голям фен. Добър избор. А ще ми кажеш малко за твоя стайлинг, откъде е вдъхновен и кой го е направил, защото е страхотен наистина. Този стайлинг, това е единствено и само мой дизайн. Направиха го с нощи го взех, комбиниран с бижутата на Искра. Стана добре. Ами ти освен инфлуенсър, скоро като гледаме дизайнер можеш да станеш. Да, това е нещо, което всички тези пътувания до Миконос, Монте Карло и тъй нататък, много от известни хора, мои приятели са ме питали дали съм дизайнер въобще или просто хирург. Така че един Дисквейрът ми беше предложил една такава интересно предложение да се включи в тези води, но все още не съм готов. Смяташ ли, че в България по-екстравагантният стил започва малко повече така да се приема от хората? Не съм сигурен. В момента, в който почувствам, че хората са готови за нещо по-екстравагантно и по-фешенабъл, тогава може би могъл да стартирам с някакъв бранд. Ами ще стискаме палци, защото сигурно ще имаш доста фенове или поне тези с вкус. Надявам се. Благодаря ти много. Ще се видим вътре. Say you gangsters, that don't impress me none. You say you a gangster, ain't seen a thing you done. Say you a gangsters, that don't impress me none. You say you a gangster, ain't seen a thing you done. Say you a gangster, that don't impress me none. You say you a gangster, ain't seen a thing you done. I do it all myself, I ain't getting help from no one, from no one. Yeah, I'm young, 21, living in a crazy world, but I know the difference between a man and a hood. You frontin' like you got it, claim they're hitting on your wallet. Gucci telling you the time and you watch it. No, I ain't stunned like my daddy, he's living with my Grammy. Used to be a big baller, he's surviving off of gambling, but I love him, he's my daddy, yeah. Put him in a big house before I ever see a Grammy. And my mommy started working days at the church, finding faith in God, cause the real world hurts. So much evil lurks, they just make us a work, but we can't find where it hurts. Oh, well, I'm mommy and the girl in a one bedroom, South Beach lifestyle, they just paying for the view. Mommy on the couch since she was 42, sacrificing for the kids, cause that's what mommies do. So I smoke my spliff, seen a thing you done. I do it all myself, I ain't getting help from no one, from no one. You say you a gangster, that don't impress me none. You say you a gangster, ain't seen a thing you done. I do it all myself, I ain't getting help from no one, from no one. And this recession's so depressing, my parents don't stop stressing, just hoping I learned all their lessons. And I'm paying for this session, I'm paying for this session. And I'm paying rent, food, clothes, phone, Christmas presents. Six shots in, I'm just counting on my blessings. No days. Здравейте, аз съм Кристина Павлова от блогът Моника Лонц. Аз съм Мирослава Филадова. И вие гледате Код Фешън. Мирослава Филадова и Кристина Павлова, две прекрасни блогърки, днес са специални гости на последната ексклюзивна вечер на София Fashion Week. Здравейте, дами! Първо да ви кажа поздравления за избора на рокли. Много са интересни и много пролетни, разбира се.
А какви са вашите впечатления от седмицата на модата тук в София? Първо да започнем с това. Ами, за поредна година нашият блог Моника Лонц е медиен партньор на седмицата на модата и моите впечатления са, че всяка година става все по-мащабно събитието и много повече дизайнери има, които представят много, много повече колекции на световно ниво. Също така съм много впечатлена и от... как да се изразя... организацията също така, да. И шоуто, което предлагат на подиума самите дизайнери. От първата вечер бях много впечатлена от художествената гимнастика, а втората вечер пък много ме впечатли участието на Вензи. Той е един мой любим изпълнител. А вие като блогърки следите и много световни тенденции, така че доближаваме ли се така до световните стандарти? На мен това ми е първата вечер на София Fashion Week, затова не мога да споделя много впечатления, затова по-добре е тя да разкаже. Ами да, аз всъщност съм тук за четвърта вечер. Да, доближаваме се до световните стандарти и така нашите дизайнери наистина забелязвам, че следят модните тенденции от подиумите, от световните подиуми, например в Лондон. Забелязвам, че отново са включени металическите отблясъци, животинските принтове, които са супер актуални тази година. При нас преобладаваха много, така че... А ще ни запознаете ли малко по-детално с вашия блог за дамите, които ни гледат? Да, значи нашият блог се казва Моника Лонц. Започнахме да го развиваме през 2017 година, като наша основна цел е това да представяме събития и вдъхновения, които ни харесват. Стремим се да посещаваме интересни за дамите ивенти, като София Fashion Week. Също така бяхме медийни партньори на хип-хоп наградите 359. И това е нашия стремеж, като не забравяме и личният почерк в блога. Пишем и авторски статии, които са по-художествени. Опитваме се да балансираме и да съчетаваме нещата. Чудесно, с нетърпение очакваме и отзивите в вашия блог. Ами всъщност днес публикувахме статия от първата вечер, в която са включени снимки, направени от нашия фотограф Йордан Пачев, и както и снимки с моята визия от първата вечер. Бях облечена, да спомена, с Elizabeth Fashion, един така доста добър български бранд, които са на пазара от, мисля, че 99-та година. Аз много ги харесвам. Те са бизнес стил облекло. И да. Благодаря ви много, дами. Пожелавам ви да се насладите на тази вечер и септември отново да се видим тук. Благодарим и ние. До скоро. До скоро. Какво е седмицата на модата, ако Любен Дюлсен не е сред гостите? Здравей, Любо. Всъщност имам забележка, липсваше ни предишните три дни. Ние дебютирахме като водещи и ти не беше тук. Много ме яко. Само го видях във Фейсбук картинки. Не си ми лайкнал снимката. Много яко изгледахте. Аз в момента живям културен шок, идвам от едно място, което върха на модата, ако имаш по-неувехнали листа от хлебно дърво на кръста си. И всъщност тук наистина ми е сложно да възстановя. Но повече от 30 дни изкарах там. Пази ли тенденциите там с листата или? Ами, ние сме водолази, много не обръщаме внимание как сме облечени там на тия места. Но горе-долу, да, купих си саронг. Виж, малко студено, това е полата панталон, да, мъжката. И дървени налъми от... забравя как се казва това дърво, от което се правят плувки много твърдо и много леко. И беше много хубаво, да, много интересно и сега ще гледам с много голям интерес. Разбира се, леко съм потресен, че отново с тези водещи ще бъда, но какво да правиш, изтървах вашите, да, изтървах ви. Ама бяхме много готини. Кажи сега, ти кажи, какво беше най-якото? Ох, много ми харесва на мен на сцената, чувствам се, много добре ми прилага. Ясно, че за тебе добре, ма какво беше най-якото от сеше? Тази вечер е ексклюзивна, отново ще видим, разбира се, Стоян Радичев, но няма да ти разказвам, сега ще видиш. Добре, Стоян е готин, предлагам ти за септември месец да направим една такава колаборация с някой екзотичен остров, на който си... Правим колаборация, да. А да отидем там да направим една София Fashion Week. Да, един мини Fashion Week ще направим на Борнео. Борнео е сериозен остров, третия в света, между другото, огромен, 777 000 квадратни километра. Може наистина да отидем. Сериозен остров, да. Добре. Добре, стягаме куфарите и отиваме да правим София Fashion Week в Борнео. Борнео Fashion Week. София Fashion Week in Борнео. Да, точно. Примерно.
Днес и здравей, много се радвам да те видя. Специален гост, разбира се, на София Fashion Week. Че си от самото начало и познаваш много добре събитието, но как се чувстваш днес? Ами много добре, като изключим, че е леко студено. Наистина, от самото начало на Fashion Week аз участвам по един или друг начин в това събитие. Сега вече съм само като гост и зрител, но нещата продължават да се развиват и става все по-добре и по-добре, за което мога да поздравя госпожа Мария Бонева и целият екип. А има ли някой специален дизайнер, който много искаш да видиш днес? Ами, в интерес на истината не. Не знам. Всички. Всички са ми интересни и всяка година всички дизайнери предлагат по нещо ново, нещо интересно. Всяка година има и нови дизайнери. Така че съм любопитна да видя какво ново има. Супер, ми бързаме да влезем, защото броени минути ни остават и се надявам много скоро да се видим отново. Ще се видим естествено, да. Когато кажете, тогава. Супер, правим. Тази вечер така ми върви на готини мъже. Първо ще започна с Антони Лангонтин, който показа много екстравагантна колекция тази вечер. Здравейте. Здравей, Злати. Радвам се, не мисля, че е толкова екстравагантна. Мисля, че може и повече да се случат неща. Представеното беше доста екстравагантно. Мисля, че беше в мой стил. Исках да направя нещо по-различно, направих го. Осмелих се единствено аз да покажа леопардовия принт. Всеки го показваше доста пречупено, аз реших, че всичко трябва да е змия, леопард, това, което правят в цял свят. Моето вдъхновение са световните модни дизайнери, световните тенденции и реших да ги покажа тук. Реших да покажа нещо, което би било актуално пролета, лятото, нещо, което би било актуално за всяка една жена, когато реши да отиде на плаж, на готино плажно парти. Дрехи подходящи да бъдат за топлото време. Това е моето усещане. На мен ми е много интересно, кога успя. Всеки ден се виждаме, работим заедно. Той се грижи за стайлинга на моделите, на водещите, на всичко от до. Коли беси, крещи в бекстейджа. Кога успя да направиш колекция? Това го изпуснах. Ми благодаря много на Светлю, който се постара всичко това да се случи на време, да бъде ушито толкова прецизно. И най-вече, че успява да сбъдва моите мечти, които са в главата ми, или по-скоро модели, които искам да се случат. Защото, как да кажа, човек без екипа си е нищо. Искам също така да благодаря и на госпожа Бонева, нашата шефка и кръзница на моята марка, да благодаря на всичките колеги, на всички вас, че вие ми помагахте, че вие ме подкрепихте, че ме окуражавахте, че нещата ще се случат. Много чест стана в това интервю, но просто без него не може. Общо взето аз не мога без вас и за това много благодаря. Беше наистина нещо различно, нещо уникално за мене като преживяване. Очаквайте скоро още много изненади с много различни личности, много различни проекти, защото аз мятам от тук нататък стремглаво да се впусна в моята мечта, която е модата, в моя стремеж Code Fashion да се развива все по-добре и по-добре, защото ние сме най-добрата българска модна телевизия и смятам, че сме и най-адекватните в много случаи, когато отразяваме дадени събития. Това е моето виждане. Аз в момента се изразявам като един дизайнер и като един творец, а не като работещ човек. Така че аз без вас не мога, както и без моето семейство, така че мисля, че бях достатъчно изчерпателен. Може така да е, аз ще добавя само, тъй като без наистина изчерпателен, ще добавя само, че тъй като наближава лятото, аз съм сигурна, че ще си направим една много хубава колаборация с Плавай БГ, с Катържина и че предлагам да направим една колекция точно за някой катамаран или яхта и да се заредим така с хубаво. Да кажем, че една доста известна личност ще бъде лице на... Аз ли? Ти ще си на друго. Няма да споменавам имена. Съвсем скоро ще видите наистина нещо много различно. Нещо създадено специално за богатите. Очаквайте неочакваното. Благодаря. Yeah.
работим, обаче аз изгубих ума и дума след такова шоу просто. Ай, в компанията на тези прекрасни господа. Какво да ви питам? Айде, разкажете ми така малко, откъде ги вадите тези идеи? Откъде са всичките тези красиви идеи? Каквото имаше да кажа, го казахме на сцената и вече надявам се да ви е харесал. Не бъди скромен. Надявам се да ви е харесал. Разбира се, че ни хареса. Затова ти казвам, че изгубих ума и дума. Беше нещо, което искахме да направим такова безсмислено, без определена цел, без послание, просто че се обичаме. И те хора, които участваха в нашето шоу, са много близки мои приятели, такива съмишленици, мога да кажа. Хората, които облякоха шоуто, много специално искам да кажа, че без София Борисова, примерно Гери Ванита и Петя Джофера, нямаше да мога да облека такъв голям така, спектакъл. Отделно трите мис българи, които са мои много близки приятелки, ги обичам безкрайно много, се съгласиха да изгледат заради мен и само заради мен на тази сцена и да бъдат велики, както са. Жени, да не говорим, тя просто е моята сестра, душа, не знам. Момичетата, които танцуваха за нас, всичките хора, които участваха в шоуто, всъщност не са нито професионални модели, нито хора с претенции да бъдат модели. Те са мои приятели, наши приятели на нашето семейство на Ursula Fashion и всъщност направиха това за нас с идеята да се забавляваме заедно. Не на последно място трябва да кажа всъщност и, че адски много се изкепих, че мога да покана мацките от ЦСКА волейбол, които са мега яки. И обикновено никой не ги свързва с моден подиум и с женственост, но те са мега яки. И точно това трябваше да бъде, нещо бъде различно, да бъде яко и да покажем, че тези жени са наистина уникални. Много специални благодарности за ЦСКА волейбол, на Тони Зетова, която организира тези момичета, на Юлето, въобще, какво да кажа още? Вие за това се откроявате, защото не сте комерциални и винаги правите различни шоа, различни прически, различни цветове. Виж мога колко е готин, така да го покажеш на камерата. Да. Той не е толкова екстравагантен, но пък също така. Но е прекрасен. Да, правим и такива неща. Да. Тук от другата ми страна, разбира се, и Коко, който много ми харесва стайлингът и много е пролетен. Благодаря. Стайлингът ми е, понеже трябва да сме в тема, ние правихме, аз бях част от екипа на тези, които правихме играчки, цветните коси и затова решихме да се облечем тематично, за да може да сме тон с тях, нали? Да видим кой какво е правил и така става много интересно, много яко. Много радваме се, че много ни харесало шоуто хората, защото те идваха отвънка и ни се радваха, искаха да се снимат с моделите ни. На нас това е важно, да харесат хората това, което правим. Да, наистина. Да, правим го освен за тях и го правим за нас и това всъщност е. Щом ти е харесало? Не знам на публиката, на широката публика да ще хареса, но щом на тебе ти е харесало и някакви хора, които дойдоха ми казват, че било много яко, че всичко е окей. Разбира се, когато правите нещата от сърце и влагате вътре душата си, а и наистина вашият продукт е страхотен, така че... А, имаме още! И аз се присъедини тук, заповядай при нас. Добре, имаме си фенове, но не иска да се присъединят към нас. Чао. Специални благодарности тук до мен, така ще се представиш и това е нашата звезда, която е зад кулисите, обаче трябва да направим едно ID, тъй като е истински селебрити. Ами аз се представям, по принцип съм главният хореограф на София Fashion Week и на гала вечерта имах удоволствието да бъда и гласът зад кадър. И тази вечер преводач на фирма Norus, генералните спонсори на нашия формат София Fashion Week. Най-страхотният глас зад кадър. Благодаря ви. До мен е доктор Крамер, който съвместно работи с бранда Proderma. Hello. I'm so happy to see you here at Sofia Fashion Week. Could you tell me more about your company? Yeah, actually I'm a plastic surgeon and I'm invited here to speak about and to demonstrate the new products from Ipsa Derma, which is a Swiss company seated in Italy. And they are one of the most innovative companies for hyaluronic acid. We have from deep to superficial in treating the face, deep for compensation about the bone absorption. We have the new SV, which will come in May. And then we have different fillers for different indication. And I think the most game changer is the Profilo, which is really anti-aging vaccine because it treats your skin and soft tissue in order to create more collagen and more elastin. And for the superficial layer, we have
viscoderm hydro booster, which is actually two things. It also hydrates the skin and also stretches. So it opens the small wrinkles that we have when we're getting old, like me. So it's a yes, great really. Thing. So it's like fashion, you know. Beauty is like fashion. We have every time new things and we learn about them and we teach everybody and we enjoy them very much and it's very safe. Because sounds really interesting. Totally. And it's a beautiful event. How do you feel as a part of Proderma? I think they are the nice thing about the company is the innovation. They don't sit and wait. They're looking all the time for new products and they bring it to Bulgaria. And I think it's a great partnership for everybody. Thank you. Thank you. Господин Бачорски, здравейте. Теб кога ще те видим така да дефилираш на седмицата на модата? С тия криви крака моите не виждам как ще стане. То няма накъде. Харесва ли ти организацията? Ти не за първи път си тук. Разбира се, че си част от семейството на Code Fashion. Не ми ли се в те това? Не. Страхотни сте. Всяка година ставате топ и топ и топ. Така че браво. До година да видим. Предполагам, тук хеликоптери ще кацат. Въпрос на време. Да, отгоре в момента точно това правим площадката. Ами площадката в момента работим върху нея. Да, много здраве ви пожелавам. Късмет, пари, много любовници. Млади, от мъжки и женски пол. Слонче! Няма я, заета е. Това е, Господа ви пази, сте живи и здрави. Много ти благодаря ти също и много успех, разбира се, на фирмата Бачорски. Най-добрите в почистването. По душа. До там. You say you're a gangster. Ain't seen a thing you done.